Здравейте, гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, а в студиото е професор Вили Лилков. Не за първи път гостува в това студио. Казал съм го по различни теми, свързани с стопанската история на България, комунизма, извръщенията на комунизма и така нататък. В случая обаче, в рамките на предизборната кампания и според правилата, аз съм го поканил като кандидат за кмет на София. Здравейте, професор Лилков. Така, кратичко представяне, професор, преподавател в Минно-геоложкия университет, дългогодишен общински съветник, един от най-активните в София. Знам, че десетки, ако не стотици ваши предложения са приемани. И то, когато бяхте и в опозиция, което също е интересно. Ами, по-голямата част от времето съм бил опозиция, особено във времето на Бойко Борисов и на Йорданка Фандъкова. Но ви приемаха предложението, което също е интересно. Така, ще започнем да говорим по темите за София и от какво се нуждава, от каква промяна се нуждае София, но преди това един въпрос, който като че ли за част от гражданите на София все още остава недоизяснен. В крайна сметка, кой подкрепя Вили Лилков за кмет на София? Кой ви издига като кмет и как се появи вашата кандидатура? Кой стои зад вас? Издигнаме инициативен комитет. Бяха много хора от, най-общо казано, старото синьо. Хора, които са свързани с синята идея, с първите митинги, интелектуалци, музиканти, писатели, режисьори, които ми се обаждаха и казаха, че трябва да се дигна като кандидат за кмет, защото няма ясна кандидатура на тези избори. И тогава реших да се ява, като реших нещо повече да направя. Не само да ме издигне инициативен комитет, ами да събера около себе си партии, които определят себе си като десни, които в годините са показали последователно за своето поведение политическо. И така обединихме в рамките на Синя София една коалиция, обединихме 10 партии. КОД, БЗНС, Демократично действие, Български демократичен форум, НДСВ, Съюз на репресираните, подкрепиха ни Атлантическия съвет и други организации, като сега сме подкрепени от Консервативна България. Това е 11-та партия, която ме подкрепя. Радикал-демократическата партия и благодаря на Консервативна България за тази подкрепа. Това за мен е много важно. Тоест, създадохме... В СКАТ е хубаво да го кажете наистина, защото далеч не всички, но част от нашите зрители все пак са и симпатизанти на Консервативна България от време едно. Така че и те ви подкрепят добре. Така че само да кажат, всъщност това е една дясна политическа алтернатива, която даваме като алтернатива на това, което се случва в България и като алтернатива за развитие, за бъдещо развитие. Сега, казахме Синя София, но може би трябва да уточним, че Синя София всъщност е неформалното название, не е регистрирана така. Да. Имаше някакви пречки в закона, но си е коалиция от различни партии и организации. Която носи това име, но на изборите ще се явим като коалиция под номер 89 и тя е сформирана от три партии. КОД, Български демократичен форум и Демократично действие. Всички останали партии, за които преди малко говорех, са партии, които подкрепят тази коалиция и влизаме заедно. И още един въпрос, който често беше задаван. Тук на плаката се вижда, че го има, но да ви питам пак. Имате листа с общински съветници? Имате кандидати за районни кметове в София? Да. Така ли? Пълна листа за общински съветници, за които се гласува със същия номер 89 и пълен набор от кандидати за районни кметове във всичките райони на столицата, за които се гласува също с номер 89. Така че, между другото, трябва да кажа няколко думи за листата на общинските съветници. Изключително високо качество на кандидатите. 13 души с докторска степен, директори на училища, бивши министри, хора с опит местно самоуправление, спортисти, инженери, финансисти. Така че даваме така и възможност на избирателите и за преференциално гласуване в рамките на тези листи. Да. И сред тези кандидати и едно име, което предизвика въпроси, но и доста спекулации. И сега ще ви покажа кое е това име. Колеги, втората снимка, ако обичате. Имате Николай Радулов като кандидат. И хората казаха, чакайте сега, Вили Лилков толкова много писа, нали, срещу държавна сигурност. Та наши хора,
Да. И как така в листата му е Николай Радулов, за който си знаем, че е от ДС? Съвпадение на имената. Николай Радулов, който е в синята част, листа, да. В синята част, е директор на едно училище в Негован и същевременно е председател на Националното сдружение на директорите на малките училища. И нищо общо няма с другия Николай няма Радулов. Да, между другото всички... Аз нищо не казвам лошо против другия Радулов, да, но просто да уточним, че той не е той. Да. Всички наши кандидати подписват една декларация, че не са вербовани, не са агенти на държавна сигурност и поддържат, разбира се, и на проверка. Така че там нямаме проблем. Добре. За да не губим време, директно на темата. Разбрахме се с вас в предварителния разговор, че в това предаване акцентът ни ще бъде върху темата как София да стане зелена и чиста. Как да се развива така. В следващото предаване ще говорим за други аспекти от развитието на София, но сега акцентът ще е върху това. И така, сега сме есен, още не са почнали драмите около мръсния въздух в София, но имаше едни периоди, в които така, постоянно не зелено. Това е сериозен проблем, наистина. Да. Какво може да направи един кмет с екип от свои заместници, общински съветници, за да стане, за да реши проблема с чистотата на въздуха в София? Трябва няколко неща да се кажат преди това, които да се знаят, когато започваме този разговор. През лятото и през ранната есен и късната пролет обикновено проблем с чистотата на въздуха няма. Проблем се появява тогава, когато започнат температурните инверсии, мъглите и, разбира се, когато започна отоплението с твърдо гориво. Тоест, причините... И горенето на гуми и какво ли не? О, разбира се, значи горенето на гуми, пластмаси, дограми и какво ли не с боядисани дограми, това е вече допълнително замърсява въздуха. Тоест, проблемът е свързан с две неща. Особеностите географските на София и големите температурни инверсии, които се появяват тук, и твърдото гориво. В този смисъл, разбира се, не подценявам замърсяването от автомобилите, защото там и износването на автомобилните гуми, и газовете, които се отделят, те са основни замърсители. Но в това отношение нямаме толкова голям проблем, колкото с печките на твърдо гориво и с, както казах, температурните инверсии. И разбира се още нещо, в София има един постоянен пренос на мръсен въздух от западно направление и разбира се от ветровете от Сахара, но това са по-периодични замърсители. В това отношение са набелязани доста мерки, които разбира се все още колебливо се изпълняват. От една страна имаме вече екологичен градски транспорт, навлязоха масово автобуси с най-висок екологичен клас. Въвеждат се и някои други ограничения по отношение на тях. Например, превозните средства на градската чистота също с такъв висок екологичен клас. Но по отношение на мерките за намаляване на замърсителите на твърдо гориво, все още те са колебливо се прилагат. От до година би трябвало категорично в централната градска част да се забрани използването на печки на твърдо гориво. Това е категорично. Второто нещо, което трябва да се направи, е поетапна замяна на печките на твърдо гориво на семейства, които желаят да преминат на друг вид отопление. Това също се прави. Сега, аз съм много скептично настроен по отношение на тази мярка за поставянето на филтри на индивидуалните домакинства на комините. Това е много скъпа мярка, която предполага хората периодично на две години да сменяват тези филтри, но категорично това трябва да се приложи специално за тези замърсители като най-различни сервизи, автокъщи и други производствени халета, които ползват твърдо гориво. Те задължително трябва да сложат комини филтри, защото по този начин... Тук може би опираме и до въпроса и до контрола и санкциите, да, защото някои от тези сервизи бяха засечени, например, че си горят отработено масло, което... Отработено масло и гуми. Сега, контрола, той трябва да бъде в това отношение, трябва да бъде много свиреп, бих казал, защото в крайна сметка никой не е длъжен да гълта мърсотията на някой, който иска да спестява, като трови всички останали.
Най-обаче сериозната мярка в това отношение трябва да бъде газификация и разширяване на топлофикационната мрежа. Защото когато дадеш на хората тази алтернатива, топлофикация и газ, тогава вече действително им даваме сериозна алтернатива, за да се отказват от отоплението на твърдо гориво. Топлофикация София обаче с нейните постоянни загуби е цяла друга огромна тема. Може да посветим 5 предавания да, на нея. Да. А сега за топлофикация не искам да навлизам в тази тема, но в крайна сметка това отопление е най-екологичният възможен вариант. Но има начин, в който топлофикация да бъде, как да кажа, реформирана, преобразена, така че да... Модернизацията категорично трябва да бъде насочена по посока на инвестиции в нови модерни мощности за засилване на когенерацията, едновременното производство на топлоенергия, електроенергия и увеличаване на относителния дял на електроенергията. Това какво е правим, професор? Какво правим, професор Лилков, с зелените площи в София? Сега имат няколко, що горе, добре поддържани паркове, някои по-добре, други по-зле. Но аз като така жител не на централните райони, а тук на района на Слатина, например, виждам колко много площи има, които могат спокойно да се превърнат в паркове, в градинки, а са занемерени, запуснати. Това са така наречените кални точки. В последно време доби гражданственост този... Не, защото хората паркират там и става калища. Става така, да. Сметища. Започна една програма, която аз ще я продължа като кмет, за премахване на тези кални точки. Това са обикновено пространства от няколко сотен квадратни метра до 2-3 декара, които са се превърнали в бунища и които са напълно занемерени. Не са необходими кой знае какви средства, за да може те да се регулират, да се вкарат в тях пейки, алеи, да се направят паркоместа, да се почистят. И тази програма трябва да продължи категорично. Сега по отношение на озеленяване трябва да знаем няколко неща. В София по общия устройствен план са предвидени някъде около 75 000 декара зелени площи и зелени паркове, градини, а от тях са изпълнени до сега около 25%. Тоест, целите, които са поставени в това направление, ние сме много далече от тяхното изпълнение. Горе-долу по 9-10 квадратни метра зелена площ се пада в момента на жител, който прави София една от малко озеленените столици в Европа. Тоест, тук са необходими много резки действия и още един факт, който е тревожен. Между 50 и 70 години е средната възраст на дърветата в столична община. Тоест, те са залесявани предимно преди 89-та година. Тази дървесна растителност се нуждае и от подмяна. Това е пък втория проблем. И затова, поне аз предвиждам, учитайки ресурсите на столична община, средногодишно залесяване на около 250 декара нови гори. Говоря за нови гори. Довършване на новата гора в Суходол. И изграждане на зелен пояс около София. Основите са поставени, но там трябва много интензивно да се върви в тази посока. Предвиждам и още нещо. Да се въведе една такава програма, която аз се наричам условно за себе си «Подари дърво». Което означава, че при регистриране на нов автомобил в София и изхвърляне на стар автомобил, предаването му, всеки гражданин не да е задължен, а при желание да може да дари някаква сума за засаждане на едно дърво, създаване на един такъв фонд. Защото на много места залесяването се върши и с помощта на гражданите. Не трябва да чакаме само общината. Нещо друго. Той имаше една програма, извинявам се, че ви прекъсвам. Имаше една програма, не знам дали действа още. Обединяват се хора от даден блок или вход и си правят някаква градинка. Имаше сума от общината. Много хубаво. Да. Не знам дали не беше въведена и по ваше време, когато бяхте общински съветник. Аз бях общински съветник и тогава съм участвал в създаването на правилата на тази програма. И ви благодаря, че ме подсеща. Това е програмата Зелена София, по която всяка етажна собственост може да получи, при желание от тяхна страна, средства да закупи дръвчета, цветя, инструменти, маркучи дори, ако трябва, резачки, за да може тази етажна собственост да обслужва градинките около блока. И между другото, по тази програма дори и някои читалища се възползваха и облагородиха пространствата около блоковете. И попадаме на такива прекрасни оазиси, да. Както казвате, кална точка на едното място, другата е една прекрасна градинка. Точно така. Поддържана от хората с минимална помощ от общината. Наскоро бях в квартал Банишора и движейки се между блоковете, открих такъв оазис и ги пита хората: абе, как я направихте така програма Зелена София, но като го направихме, казва, ние непрекъснато всеки от нас дава по някой лев, за да си я поддържаме. Чудно място. С къщите за кучета, с къщите за птички. Направили са оазис вътре в собствения си двор.
Казвам ги тия неща, защото тук трябва да се сподели отговорността и на гражданите, но има и нещо много важно, което трябва да кажем. В София, и свързвам темата за зелената система с темата за реките. В София малко хора знаят, че преминават 20 реки. Някои от тях са много малки, дори с променлив дебит, както се казва. По някога лятно време пресъхват, но през други времена представляват дори и опасност при наводнения. Тези реки преминават незабележимо през София, обраснали, буренясали, а някои от тях се превърнали в канали, дори миризливи на места, дори и Перловската река, чиято корито е коригирано. Тези реки обаче по тяхните поречия са се образували така наречените зелени клинове, с които зеленината навлиза в София от Люлин и от Витоша и преминава дълбоко в града, дори достига до Цариградско шосе, че и оттатък. Залинейни паркове ли ще ми говорите? Точно така, залинейните паркове, за които... Но това е стара идея, но някой трябва да е реализирана. Ами това предполага една много целенасочена програма, която трябва да започне да работи, като на първо място трябва да се изчисти собствеността. Държавата, за съжаление, и общината, която е връщала много от земеделските земи, е върнала 45% от сервитута на тези реки, ги е превърнала в частна собственост. И сега много често кметовете и районните кметове и големия кмет се оплаква и казва ми как да започна аз действие в тази посока, когато аз трябва да отчуждавам за стотици милиони левове собственост. Тоест държавата трябва да реши този въпрос, да могат да се освободят тези сервитути, тази земя и там да започнат целенасочени действия по корекция на речните корита, където се налага. Създаване на възможности за разливане на тези реки, разбира се, за образуване на красиви езера и оформяне на линейните паркове. Например, такъв един прекрасен линейен парк може да бъде парк Въртоп, който започва от Горубрен и достига чак до Цариградско шосе, преминавайки през Мусагеница, Младост и през Хубаво се ориентирахте в тази посока, защото останаха ни две минутки и мъничко само. Няма да пропусна, като ще говорим за Зелена София, да ви питам за Витоша. Срамота, аз съм от Бургас. Бургас ли сте? Ми се обичам родния град. Да. Но от доста години живея в София, е срамота. Много са малко столиците, които имат, дето се вика планина, която е като парк до носа им, а тя е затапена, тая Витоша. Много дълга тема. Може да говорим часове. Аз ще кажа моето разбиране за Витоша. Витоша е природен парк, а не резерват. Витоша трябва да се превърне в част от ежедневието на софиянци. Витоша трябва да бъде достъпна, така че човек да може при желание да прекара половин ден и да се върне обратно в София безпрепятствено. В момента има големи трудности, защото на Витоша лифтовете не работят. И за съжаление, така наречения план за управление на Витоша вече пета или шеста година стои в Министерство на околната среда и водите и не се обсъжда. Ама той се саботира. Причината, да. Точно така, причината е зеления рекет, който едни малки кресливи групи малки кресливи групи, добре заплатени, пречат той да се разгледа, а този план за управление на Витоша предвижда следното. Никакво ново строителство във Витоша, оставане в този размер на легловата база, т.е. никакви нови станции, единствено модернизиране на лифтовете, единствено изграждане на нови писти, изграждане на ски влекове и създаване на цялостна мрежа от ски влекове и писти и разбира се цялостна промяна на планинската маркировка, пътеките и въвеждане съответно на планинска охрана. В момента дори няма планинска охрана във Витоша. И нещо много важно. Предвиждам и ще насърчавам този проект. Продължаване на линията на метрото от бизнес парка до околовръстния път. Създаване на обща станция на метрото с градския транспорт за обслужване на кварталите от подвитушката яка. За съжаление, пак една такава креслива група в Общинския съвет, която се спасява София, спря и този проект. Но ще направя всичко възможно този проект да се реализира, така че човек, качвайки се с ските от стадион Васил Левски с метрото или от Люлин, да може безпрепятствено да стигне до Витоша и да може да прекара един ден, карайки ски или наслаждавайки се на планината. Професор Вили Лилков, кандидат за кмет на София, под номер 89, пак под 89 с пълна листа от общински съветници и районни кметове. Искам само да добавя нещо. Много е важно да се гласува и за листата за общински съветници и за районни кметове. Там имаме много читави хора, защото в крайна сметка един кмет без общински съветници много трудно ще работи. Благодаря ви за това. И аз благодаря.
Купуването и продаването на гласове – престъпление.